Здравейте хора, добре на нашия девети епизод вече на Liverpool Career Mode. В него ще видите мачове с Crystal Palace и Watford. Може би последната ни надежда да дръпнем нещо от сезона, тъй като сме, мисля, че 14-ти, но ако спечелим двата мача имаме шанс дори и за трето място. Ако успеем да ги спечелим и двата ден, но аз се надявам поне четвърти да завършим този сезон. Да видим как ще излезем от мачовете. Този път ще са само два за епизода, тъй като след това имаме мачове с България за квалификацията за световното първенство, които смятам да ги отделям в 10-ти епизод. И така, да видим какво ни готвят тези два мача. Да се надяваме, че ще бъдат интересни. Да започваме. Мач с Crystal Palace, хора. Първият от двата, които ще изиграем днес. Казах ви вече, защото после мисля да отделя мачовете на България отделно, като отделен епизод. Там 10-ти. Да започваме с мача. Вече да се надяваме, че имаме победа тук сега. Антуан Гризман. Може не струва Гризман. Спасяване сега все пак. Старич. Гол, хора. В самото начало на Даниел Старич, който ни изкарва напред. Ето, това е Даниел Старич, който искаме да виждаме. Старич, който бележи. Браво на него. Възползва се максимално от шанса си, който му е даден. След като Мане се контузи, извинете, не за 9, а за 8 месеца, както каза предишното видео. Сега обаче Гризман изстрел много добре на външен фас на левия крак. Ни показва, че е феноменален и че това, което казахме за него в предишния епизод, че е непостоянен, не е вярно. Продължава да вкарва. Добър играч е. Няма да се отделяме от него, тъй като той е млад също така. Сега обаче шанс за противника и стрел с глава, който не застраши вратата на Кариерс. Много центриране, пал в ръцете на младият вратар. О, сега това е дуспа. Малко нелепо се получи смисъл. Да, фал имаше, фал без топка имаше. Но малко не се нелепо се получи, се надяваме, че ще може да спасим Сигурдсон, който явно е преминал в кръстопочетрено на Сигурдсон. За жалост ни отбелязва Гюф и Сигурдсон. На косъм беше да му спасим, но все пак 2 на 1. Се надяваме, че това ще бъде единствения им гол в матча. И край на първото по време, продължаваме с второто. Както виждате, Гюф и Сигурдсон чак сега излиза това, че отбелязва гол. Отново мисля, че той е стопката. И в сигурност Исландец. Единственият Исландец в Висшата лига. Май. Сега опасно не застреши обаче вратата по никакъв начин. Нямаше изстрел тук. Сега шанс Бентеке. Отнемаме му топката в Бенкетича. Отново е в играч на Кристопол стрел. Топката. Кариерс, въпреки че не успя да спаси дуспата, не мога да го обвиняваме по никакъв начин за това, че не успя да спаси дуспата, тъй като просто беше много силен удар и добре насочен, но сега показва феноменални умения. Сега Гризман подава на отново Гризман и страна Гризман. Отново виждаме оптималните за него пропуски. Въпреки че ситуацията беше трудна, но беше на удобния му крак. И това мисля, че беше краят на матча. Да, точно така. 2 на 1 печелим за наша радост. Crystal Palace загуби от нас. Сега мисля да взема скаути, тъй като имаме обжектив да вземем млади играчи, което няма как да стане иначе. Млади таланти, така че взимаме естествено най-добрите скаути. Възможни, мисля да взема Франция, да търся моите таланти от Франция, тъй като Гризман имаме все пак.
Мисля да взема от Уругвай да потърся. Да, малка държава е, но може да даде много таланти и ще потърся от Англия, все пак сме английски отбор. Виждате 75 лича обжектив, тъй като много падахме. Просто много равни правихме и свалиха ни го. Което сме спомнали сега е тениските, но как да не получиш 120 милиона от тениски, като имаш Гризман в отбора си. И Депай, и както също така. И, ето видяхте тук, що Филипе Кутино с новия апгрейд в миналия епизод не беше с него. Тъй като го бях снимал отдавна, но не го бях обработвал. Като не са... имах натоварена програма тази седмица и не намерих време да снимам, но ето че сега вече втори епизод в рамките на няколко часа успях да покажа. Да се надяваме, че спечелим срещу Уотфорд. Сега шанс за Гризман и стрел на Гризман. Спасяване. Корнер в наша полза. Центриране. Шанс сега. Няма никакъв шанс общо. Нищо интересно не се получи от този корнер. Сега обаче шанс тук за Уотфорд. Какво ще направят? Центриране. Изстрел, който може да бъде много опасен, но мисля, че след датото така рикошет имаше. Се спасихме. Не съм сигурен дали всъщност дори имаше изстрел или ние просто изчистихме. Сега Кутино. Гризман. Само става също вратаря Гризман. Удря леко. Браво, Гризманчо. Феноменален си. Тази ситуация беше доста интересна с този лек изстрел по земя. Получи му се обаче, ето вижте как го направи. Изстрел леко. Мина някакси. Но ако беше някой по-класен вратар от типа на Давид Дехия, може би, или Тибо Куртуа, не съм много сигурен дали това щеше да влезе. Но да не го мислим, успяхме да направим всичко възможно, да вкараме и успяхме да вкараме. Сега Стърич напада по дясното крило, обръща се, не трябваше да се обръща на съдай на Стърич, ако бях продължил, чак да го преодолея и ще се бъде лесно да подам на Гризман. Сега обаче изстрел близко. Близко, даже си мислех, че е гол, но не е. Гризман. Сега Лалана изстрел. И това си мислех, че е гол, но мина по края вратата. И това беше края на матча. Успяваме да вземем 6 точки, а не всъщност, не, на полувремето, съжалявам, обърках се. Тъй като го снимам предварително, е по-лесно да коментирам. Поне за сега, но може би в бъдеще мачовете онлайн ще ги правя по друг начин. Виждате, че Матип се е контузил. Задълбочават се проблемите с контузии и Мане, сега и Матип. И ако се окаже твърде дълга контузията на Матип, ще бъде зле. Слагам и Депай на място на Старич. Добре се пред те Старич в първия мач, но нека му дадем малко почивка. Просто това Депай е рядко използван играч. Сега естествено така ферплей и им връщаме топката. Сега за противника. Бая да лъкопа спеше това. Сега Кутиньо. Това ще бъде края на матча. Страна Кутиньо все пак пропусна. И това е краят на матча. Печелиме на 0. Вече това е път. Спечелихме срещу Уотфорд. 6 точки от 2 мача, невероятно. Ето както виждате, България за България сме на четвърто място, имаме 2 мача, с които може да поправим това. Те както ви казах са срещу Гърция и Шотландия. Сега ще видите и във Висшата лига сме 6-ти. Но сме на много малко точки разлика от третия. Имаме шанс да стигнем. Все още имаме шанс да стигнем дори до първо място. Не сме играли мача с Сити, които мога да изпреварим. И както виждате до края на месеца, следващите 2 епизода какви са. Благодаря, че ви гледахте, хора, за епизода. Надявам се, че ви е харесал. Победихме, да, и двата мача с по един гол разлика, но Кристал Палас губихме с 2-1, Уотфорд с 1-0.
и се скачихме до 6-то място в класирането. Забележете, бяхме мисля, че 14 преди началото на епизода, сега сме 6-ти. Да, вярно, все още сме в началото на лигата, но си увеличаваме шансовете да завършим поне в топ 4, какъвто ни е и обективът да влезем в Шампионската лига. За да нямаме, че ще успеем, за следващия епизод ще видите мачовете с Шотландия и Гърция, по-скоро с Гърция и Шотландия. И да видим дали ще може да класираме и за световното първенство. И това беше от мен. Да се надяваме, че видеото ви е харесало. Ако е така, дайте лайк. И до следващия ни епизод. Where are you?